И здравейте, хакерста на YouTube! Аз съм хакера БГ и днес ще снимаме на Clash Royale. Да ви кажа, бях на трета арена, но паднах на втора. И само ми остават тези двамата, този и този, да ги взема. Останалите ги имам. Да ви кажа, че съм слаб. Ама е като една дрънта работа. Майка ти да почине дано, да изсъхне глава. Аз време да ви кажа, че до мене седи един мой приятел. Добро здравей. Имайте като тук вече 30 минути, докато почнем да снимате по хората. До сега много гафове ставаха и не жаля да снима един клип 3 минути. Тук чакай да се слати, ти спираше да снимаш това. И моя преебан телефон. Много хора. Аз съм на арена 3, да знаете. Там дето ме гледа. Там дето ме чувате. Той падна така, как аз от 900 падам на 890. Аз съм нюб. Те ми сподаля за малко вчера стана четвърта арена, но падна. Това е рекордство. Оставаха ми пусна 28 купи, обаче аз 10 пъти паднах и ми взеха много купи. Някой не му помогна, който седи до него. Трябваше да ти помогне, човек, да беше казал. Той той глухарин да седи до него. Майка си. Майка да баща. Да, господа, мисля да спирам клипа, защото ме изнервя и накрая не знам какво ще направя. Сега ще разгледаме. И само да вижте колко това е най-голямата сума, която аз съм имал. 10 стотинки. 1000 и нещо имаш. И 4 емералда. Джема. Виж, 10 стотинки имаме. Аз съм най-много от всички, бе. Дами господа, трябва ми за ето бокук да го купя. Буклик. Но не знам дали ще е добър. Така че...
Да, господа, ще спирам клипа. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Абонирайте се и чао. Yes. Засоб съм на Clash Royale. Чао.